В продължение на две седмици в Париж, делегации на 195 държави търсят най-ефективните мерки за ограничаване на климатичните промени. Генералният секретар на ООН Бан Ки Мун призова страните да имат смелостта да вземат в ръцете си решенията за измененията на климата. Природата изпраща спешни сигнали. Ние трябва да защитим планетата, която ни поддържа. Нека сега да довършим работата си. Целият свят гледа. Милиарди хора разчитат на вашата мъдрост. Дошло е време да се признае, че националните интереси са най-добре, като се действа в глобален интерес. Президентът на Франция Франсуа Оланд заяви пред делегатите, че изборът им ще бъде голяма крачка за човечеството. Този проект ще бъде първото универсално споразумение в историята на преговорите за климата. Ние ще трябва да направим този избор. Изборът за вашата страна, изборът за вашия континент. Трябва да се направи последната крачка, решаващият етап, който ще ни позволи да постигнем целта. Това ще бъде важна стъпка за човечеството. Въпреки че съгласие вече е постигнато, във френската столица отново има няколко протеста с искане за радикални действия срещу глобалното затопляне. Подготвят се и две големи живи вериги. Ще умрем, ако не се сложи края на изменението на климата. Не съм дошла тук за крайни действия, а за да се моля. Това е всичко, което ни остана да се молим. Аз съм тук и за животните, които не могат да изразят мнение. Текстът предвижда преглед на всеки 5 години на националните планове за ограничаване на затоплянето. Определен е и таван от 100 милиарда долара финансиране за развиващите се страни до 2020 година.